Уважаеми дами и господа, спектакълът на Малък градски театър започва. За нормалното протичане на представлението ви молим да изключите вашите мобилни телефони. Благодарим ви и приятно гледане! Лекция, така че малко по-свободно. Добре, 1938 година, Москва. Така се случва, че в Сталинска Русия по това време пристигат три ирационални сили. В три много важни текста са описани тези три сили. Става дума за Майстора и Маргарита на Булгаков. Защо казвам 38 година? Ясно е, че той започва да пише от 29-та нататък романа. Но от 38 година се пише Корпуса. Горещото лято на 38 година. Горещото лято на 38 година Елена Сергеевна, неговата трета съпруга с децата, това са деца от Шилов, нейния втори съпруг, с децата е в Лебедян. Това е едно градче, знаете, 250 км от Москва, родното място на Замятин. И тя е там с децата. За 29 дена Булгаков я пише 42 писма, в които описва какво, как прави всеки ден. Той създава тогава шестият вариант на романа. Пише трескаво, как пише. Той диктува на сестра и Олга. По-голямата сестра Олга е професионален секретар. Тя е секретар в МХАТ. От 19-та година практически до смъртта му е личен секретар на Демирович Данченко. И така той диктува романа и дори успява една трета от поправките да направи. Нататъка с тези поправки, които ние познаваме в началото в недобър вид, т.е. цензурата поправя нататък, но да речем от 70-те години нататъка тази версия на романа. Те са направени от Елена Сергеевна и група съмишленици, т.е. Булгаков не редактира изцяло сам своя роман в шестия вариант. И този шести вариант, съдейки по тези писма, които 42 за 29 дена, които той пише на Елена Сергеевна през горещото лято на 38 година, според тези писма, те възнамеряват той и тя. Нейните отговори ние нямаме като доказателствен материал, но по начина, по който той реагира на какви писма, достигат до него явно през едно, не върви добре почтата от Лебедян. Да, ние разбираме, че идеята е този шести вариант да бъде представен нагоре. Не се споменава думата Сталин, но да бъде нагоре представен. Нагоре, естествено се имам преди Сталин. Защото този шести вариант така е написан с такива поправки вътре, съдейки по предишните пет варианта, какво как се случва, че да, там автора се е цензурирал и да, този вариант до някъде Елена Сергеевна успява да предаде нагоре. Ние нямаме доказателства, че романа е бил прочетен от Сталин, но имаме доказателства за това, че тя го предава през своята шивачка до семейството на неговия главен секретар, личен секретар,
каже, ту съпругата на личния секретар, защото било, би било съвсем неправилно, защото Сталиния да страва от 37 година и въпреки това секретаря остава до него през, нали, практически до смъртта. Тя е била далечна роднина на Троцки и въпреки многото му уби на Скрилбиша, така ска секретаря, ако може поне в лагер да я изпрати, ако може така не, той е разкълва та. Достига със сигурност две години след смъртта на Булгаков през 40-та до Поскрьовишев романа. Дали Сталин го прочита това, ние нямаме за това доказателства. Имаме косвени обаче, че да, случват се различни неща нататъка с събита на Зошенко, на Ахматова. Очевидно този роман повлиява по някакъв начин. В края на лекцията ще кажа защо и как там. Първата ирационална сила, която идва 38 година в Москва, това е дявол на Булгаков. Втората ирационална сила, това е един ангел. Става дума за изключителния роман на Платонов, Пирамида. Един ангелоид, той си измисля такъв ранг на ангел. Странно е, че Платонов доживява да види този свой огромен епичен труд, 1500 страници, този мистичен роман напечатан. 94-та година романът е напечатан, може би няколко седмици по-късно Платонов умира на 95 годишна възраст, т.е. естествено в сталинска Русия неговия роман не може да бъде напечатан, не може 70-те, 80-те, ви казвам 94-та година едва, но третата ирационална сила, която посещава Москва през 38-ма година, е една приказка повест, най-известната, навярно, приказка повест в сталинска Русия. Става дума за Лавин, става дума за стареца Хатавич и тази сила, която посещава Москва, е един джин. Лятото на 38-ма година, вече споменах, горещо е било и там един пионер, с това става дума в тази приказка повест, един пионер, отива да се къпе в Москва река, открива една делва, отваря, там се оказва, че има един джин, който вече 3500 години е в тази делва. И така, три ирационални сили посещават Москва, сталинска Москва. Защо? В обяснението, 38 година е такъв един ориентир. Платон започва да пише 38 година. Действието в Стареца Хатавич се развива 38 година. Корпуса на романа Майстор и Маргарита, такъв какъвто ние го познаваме в 6-та редакция, 38 година. Какво случва в тази 38 година? Много е знано, че тези три ирационални сили, дявола на Булгаков, ангела, ангелоида на Платонов и джина на Лагин, те и тримата са в шоу-бизнеса, единия са варияте, другите са в цирка. Може би не сте чели на Платонов, там става дума за това, че този ангелоид идва на земята, приема фамилията Демков, среща се с Сталин и Сталин му казва следното: виж, аз имам един голям проект за хората на земята, развратили са се, трябва да унищожим част от човечеството, защото иначе то ще се самоизяде. И ангелоида се облажва и избягва, напуска земята, той отказва да участва в проекта на Сталин. Това е частта с този ангелоид в романа на Платонов, ако случайно не знае. Платонов е един от най-крупните автори от сталинско време, един от най-значимите със сигурност. И да, какво има, какво се случва тази 38-ма година? Случва се следното. 37-38 година, това е време на особена параноя. За това време с подписа на Сталин или Сталин и Молотов са разстреляни около 700 000 души. Почти двойно или над около 1,5 милиона са изпратени в лагери. Ние може да обясниме какво се случва, но рационален отговор на въпроса как това е възможно няма. Тоест, нужни са тези ирационални сили, този ирационален поглед, който по някакъв начин да обясни тези абсолютно ирационални неща, които се случват 37-38 година в сталинска Русия. Това е време, което
се нарича големия терор. Не, с нас не си го нарича така. Наричат си го ежовчина, което даже звучи мило. Нали, от таралещи или нещо подобно. Естествено става дума за главата на НКВД ежов, който разстрелва. Първо започват с разстрел на предишната управа на НКВД. НКВД се създава 34-та година. Ягода и неговата компания са първите разстреляни. Разстреляни също така Авербах, този, който е, да речем, прототипа на Берлиоз, шефа на Масули. Това е измислено от Булгаков асоциация. Авербах, 34 годишен, за да си представите някакъв възрастен човек. Авербах е шефа на АРАП, Академията за пролетарски писатели, разстрелян е Кершон. Кершон, Авербах, това са лични врагове на писатели като Сошенко, като Лосев, като Алексей Толстой, като Булгаков, и когато, понеже има публичен съд над Кершон, Елена Сергеевна записва в дневника си: Миша, разбира се, не отиде, и през две изречения: но има Бог. Да, ето те, параноята започва първо с тях, разпростира се нататък. Логически това да се обясни е невъзможно. Има такава логическа задача да свържем пет точки с молива, без да го вдигаме и без да пресичаме линиите. Знаете тази логическа задача. Тя е решима единствено, ако поставим още една шеста точка. Тоест, ето тази шеста точка са тези рационални сили, които посещават Москва 38 година. И дяволът на Булгаков идва в една особена Москва, в едно особено пространство. 29-та глава, това е към края на романа, става дума за това в последната редакция. Е казано, че той е на покрива на една от най-красивите сгради в Москва, но в предишните редакции става ясно, че това е дома на Пашков. Дома на Пашков, това е една изключителна сграда, наистина. Намира се на един хълм, отпред, ако си представите, е Кремъл, Москва-река, зад гърба му са Цветаевския дом, т.е. бащата на Цветаева създаден музея днес имени Пушкина. Там е музея на революцията, там мястото, където е работил майстора преди да спечели лотарийния билет. Спечелил как? Естествено, това е подарък от Волонт, защото трябва да му се освободи време да има пари, за да седне да пише този роман, това е Евангелие. И не случайно той го намира в един кош с мръсно пране. Този лотариен билет и първите цифри, колкото той си спомня, са 1-3, т.е. Линайс. Така, и там, на този дом Пашкова, той застава заедно с на Азазело, той гледа Москва, направи назад. Той оглежда Москва, да, зад гърба, но много важно също така какво се намира. Там е един институт, създаден 31-а година, ако по-нататък ще кажа за него. Това е един институт, съществува до 41-а, институт философско-исторически, създаден от Сталин. Това е мястото, където в края на романа се казва, че е професор Иванушка Бездомни. Той се урежда с жена, квартира, всичко му е наред и едно там той отива да работи. Всичко това се намира зад гърба на Волон, докато той гледа напред към Кремъл и Москва-река. И тук има нещо много важно. Ще прочета в текста. Опрял осле брадичка на юмрука си, правил гръб на столчето и подвил единия си крак. Волн не откъсваше очи от необятното множество дворци, гигантски сгради и малки облечени на събаляне къщурки. Първо, защо изброих всичко това, което се намира зад гърба на Волн, тако той гледа напред към Москва-река, към Кремъл? Защото той е взел определена полза, тя прилича на мислителя на Роден. Най-просто прилича, това е полза взета от мислителя на Роден. Това е много важно и има доказателства за това. Мислителя на Роден, ние днес разглеждаме като отделна скулптура, така в нишото, но това е част от много мащабен замисъл, върху който Роден работи 37 години, практически до смъртта си през 17-та година. Това е поръчка, след не той връща парите за тази поръчка и продължава вече сам да твори, да прави каквото и както реши. 200 скулптури успява да създаде, те трябва да бъдат над
се нарича Портите на Ада. Портите на Ада и тази скулптура, която ние днес наричаме мислителя или поета, имайки прави Данте или нещо подобно. Не, това е част от този мислител, който сега е в музея на Родено в Париж. Се прави, естествено, появяват се страшно много отделни копия на тази творба, но тя е част от един много мащабен замисъл. Репликата Портите на Ада, разбира се, е към портите на флорентинския баптистерий, наречени така от Микеланджело, портите на Гиверти и портите на Райан предвид. Да, тази поза на Воланд и тази част, в която е той позициониран при Роден, това скицира Булгаков. Това той скицира и неговия доведен син, Сережа, значи история такава, Елена Сергеевна, това е третата съпруга на Булгаков. Тя има двама сина от Шилов, втория си съпруг, и когато те се разделят и тя се жени за Булгаков, втория, по-малкия син, Сережа, от 10 годишна възраст, заживява в дома на Булгаков. И практически това е единственото дете, което има Михаил Афанасиевич. И този втори син, така се случва, че той продава, по-нататък след смъртта на Булгаков в 40-та година, той продава каквото може от архива, защото започва да печатат Майстор и Маргарита с огромно нетърпение публиката очаква, защото практически за 5 години целият Булгаков изведнъж е отпечатан, започвайки от края на 60-те години. И да, той е много удачно, той е такъв пиянка, много удачно започва да продава голямата библиотека на Булгаков. И ето, например, тази скица, за която ви казвам, след като има купувачи за нея, той рисува сам, той прорисува още няколко варианта и ги продава отново, като на рисунки на Михаил Афанасиевич. Откъде имам тази информация? Тоест, не само аз, разбира се, от текстовете на Мариета Чудакова. Мариета Чудакова е такъв изследовател, който, чието име няма как да не срещнете, независимо дали занимавате с биографията на Булгаков, независимо дали занимавате с романа Майстор и Маргарита. Аз споменах, че има 6 версии на романа. Тя е тази, която работи съвсем млада, назначена в института, тогава имени Ленина, сега имени Горкова, института за архивите, литературните архиви, и при нея за първи път попада архива, който Елена Сергеевна предава, цели архив на Булгаков, който Елена Сергеевна предава, включително едни тетрадки, които съдържа, той тогава не е диктувал, нататък той диктува, но първите тетрадки, в които той пише 29-та година, първия вариант на Майстор и Маргарита. Не се е казал така романа, изобщо тогава няма още тази фигура на майстора. Единствено има дявол, който пише някакъв текст. И 31-та година се появява изобщо фигурата на този писател, а от 32-та година вече следващата версия на романа, той става автор на Иерусалимските глави, а не вече Воланд. Но Мариета Чудакова е човека, който възстановява, тя възстановява този първи вариант. Малко стане дума за едно писмо, което Булгаков диктува на Елена Сергеевна, писмо, което той разпраща 29-та година до Сталин и още 6 члена на правителството. Диктувайки на Елена Сергеевна това писмо, той казва: вие до лудост сте ме, не вие, до лудост съм доведен и ето, дори изгорих романа, който пише. И той се обръща към Елена Сергеевна. Това Елена Сергеевна разказва на Мариета Чудакова, частично пише за това в дневника си 64-та и има дневникова запис 65-та година, точно за този първи вариант на романа. И тогава той се обръща към нея и казва: ама, щом съм го написал, трябва и да го направя. Взима романа, започва да къса страници и да ги гори. И тя не разбира защо, ето Гогол някак се е справил на Никитски булевард с втория том, земи изгаря. Така, знай, никой няма да повярва, че съм написал, че съществува този роман, ако аз всичко изгоря. Той така къса страниците, че Мариета Чудакова успява за 4 години да реставрира този първи вариант.
Да, добре, ще похваля. Марията Чудакова. Марията Чудакова беше близка приятелка с баба ми. Тя почина съвсем неодавна. Преподавател, изучителен преподавател. Голямото дело, нейното голямо дело е не само, че е реставрирала. И аз мълчи по-нататък, сигурно през годините, ще се намери някой да реставрира този роман. Разбира се, това е бестселър, няма как и без нея. Това ще да стане рано или късно, но изключителното, което тя прави, е, че когато започва при нея да пристига в архива, тя е съвсем млада, когато започват да пристигат ръкописите на Булгаков, дневниковите записи и така нататък, това, което тя прави, са интервюта с всички живи, тогава са живите съпруги на Булгаков и Татьяна Лапа, първата съпруга, и Любов Белозерска е втората. Елена Сергеевна прекарва месеци наред заедно с нея. Тя е първата, която описва библиотеката на Булгаков и ние затова може да съдим какво и как продава този Сережа. Тя пътува до Киев, родното място, тя пътува до Буча, където е била вилата на Булгакови. И така нататък. Тоест тя събира един огромен архив от документи за Булгаков, защото разбира се, петната тогава в неговата биография, 60-те години и 70-те години са огромни. И трите съпруги, обидени на обидените, да, и трите съпруги мълчат за това, че той е бил част от бялата, нали, вали, че той е бил лекуваш лекар там и така нататък. Има някакви огромни петна, за които всички премълчават и тя успява тези части от биографията да възстанови чрез разговор. Тя със свои средства пътува, обикаля и Украина, и Русия, и замина днешна Украина. Но нататък да продължа. Това, което той вижда в превода е казано така: множество дворци, гигантски сгради и малки обречени на събаляни къщурки. Що аз избрах именно този превод? Това е последния превод на български език, 90-те години направен. Този превод съдържа огромен справочен материал, не знам дали ви е попадал тази идея. Съдържа огромен справочен материал, който е всичко правилно, стил Википедия, родено, умряло, няма лошо. Въпросът е, че аз лично намирам точно този справочен материал за крайно вреден и превода намирам за неудачен, защото ето, например, тук направена е сноска към това, че той се намира заедно с Зазело, Волантия Зазело са на една много красива сграда, дома на Пашков. И отдолу обяснение, кой е Пашков, това е сграда, а точно това няма значение в случая. Тоест, отклания се в неверна посока вниманието. А тук е важно какво той вижда. Това крайно несъвпадение между дворци, изключителни сгради и тук на руски език е лачуги. Лачуга, това са бараки. И това е неразбиране на това, което се случва 30-те години в сталинска Москва. Тези лачуги, това не са, защото сега къщи, обречени на събаряне къщурки, изглежда така, все едно е имало там някакви къщурки, които сега трябва да бъдат съборени, т.е. те са седяли там векове наред, тук правим дворци и палати и те ясно, че един ден ще бъдат съборени. Така изглежда сега от този текст и точно тук има нужда и това е една от най-важните сноски в романа, за да се разбере къде именно пристига Волан, в каква Москва пристига тази тъмна сила. Тези лачуги, тези бараки, това е всъщност бидон вил, току-що създаден бидон вил, защото 31-а година това, което вижда той, аз не случайно ви обясних мястото, ако познавате географията или историята на Москва, 30-те години това с огромна лекота се е разбирало. Ще по-нататък е по-сложно, но 30-те години, разбира се, читателите веднага разбират, че тук става дума, че тези бидонвили, това място е наричало Нахаловка, имало проблем с кратирани въпрос, Москва, както знаете, там е бил храма на Христос Спасител. Този храм 31-а година се взривява. Взривява се неудачно, има втори взрив, после с кирки го доразбиват.
е практически от края на 31-а година, началото на 32-а, това е едно пустеещо място. В центъра на Москва, до тия дворци, там има едно огромно пустеещо място. 38-а година там започват, все още е пустеещо, но вече има планове какво как да се прави. Края на 39-та започват да се издига дом Съветов, после там е басейн и едва 94-95-та година отново се възстановява храма на Христос Спасител на това също място. Тоест това, което вижда Воланд отгоре, това са тези бидонвили, такива нахални хора, които без план, без... те просто правят каквото както могат от картони, от... там има направили си... насадили картофи, насадили кой каквото може. Ето това е такова място. Това не са стари къщи за събиране. Това са току-що построени. Ето такива боклуци. Те са без канализация, без водопровод, без право на... без нищо. Ето там това нахалвка наричат това място. Ето в тази Москва, и това е много важно, в тази Москва идва Воланд. Ето това вижда той. Дворци, палати, ето този, тези лъчуги, ето този бидонвил. Защото това е Москва на руски разхристен. Това е Москва, която се отрекла от Бог. Това е Москва, в която има, има вакуум, има място за да дойде тази нечиста сила. И е не само важно мястото, важно е и времето. В романа времето е съвсем, съвсем конкретно. Става и за големия роман, и за Йерусалимските глави. Това са четири съвсем конкретни дена. Воланд пристига в Страстната седмица, той пристига в сряда, паралелно всичко тече в Йерусалимските глави, той пристига в сряда, съдете се в Евангелието, сряда, това е денят, в който Юда и Синедриона решава съдбата на Христос. Те говорят за Христос, какво и как трябва да направят. По същия начин, така започва романа, Берлиоз и Иванушка Бездомни се събират на патриаршите броди, за да обсъдят нещо свързано с Христос. Какво трябва да обсъдят? В романа е постъпила една карикатура на Христос и Берлиоз, като шеф на... не се казва в последната редакция, но в по-ранните става дума за списание Богоборец. Наистина е съществувало такова списание, само се казва Безбожник. При Булгаков това е Богоборец. Да, там трябва да напише, това е поръчката, която е получил Иванушка, да напише стишата. Това е, казва Берлиоз, напише такива стишата под карикатурата. Това е най-унизителният начин за работа на един поет, нали? По този начин. И проблема е в това, това го опреква Берлиоз, че неговия Христос в тия стишата се е получил някак много като истински. Това се случва в сряда. В четвъртък, според Евангелието, вечерта, това е най-тежката, най-трагичната служба, църковна служба. Това е време, в което 12-та Евангелие се нарича, нещо 12, но Евангелие, но се чета 12 откъса от Евангелията, 12 откъса, свързани с последните, започвайки от Тайната вечеря до смъртта на Христос. Това е най-мрачното, това са най-трагичните, разбира се, епизоди. И тази служба е една от най-трагичните, една от най-тъжните, една от най-мистичните в католическите. Знаете, от 16 век Мартин Лутър казва, нека да звучат страстите на Бах по Матео, да? Нека да звучат в този ден, а в православната църква как трябва да бъде по канон, трябва да бъде пълна тъмнина, т.е. окръжени са от тъмнината на Гециманската градина, трябва вярващите да седят единствено със свещ и след края на всеки откъс от тези 12 части от Евангелия звучи траурна камбана. И ето вие си представете именно в този четвъртък, именно в тази вечер, когато да му отиш на църква, но си останеш у вас, може да четеш книга, може да отиш някъде с приятел, нали? Това е особена вечер. Има една част хора, които решават да отидат на Вариете. Точно в тази вечер. Те решават да отидат на Вариете, те решават да отидат на сеанс на черна магия, като е обявено. Тоест, това, което гледа Воланд, дълго наблюдава,
Това не са просто московчани, които ги е развалил квартирния въпрос. Това са атеисти, това са съзнателни атеисти, които ето именно в тази вечер, именно в тази изключително тежка, изключително вече обясних целия контекст в Евангелие, те решават да дойдат тук. И разбира се, те са много лесни марионетки в ръцете на дявол. Той може да си играе, той може да прави всичко, каквото поиска с тях. И да, разхръстене се казва на няколко пъти в текста. Булгаков пише, това е вече към края на живота си, той пише една пиеса, казва се Батум. В тази пиеса той трябва да представи юношеството на Сталин. МХАТ подготвя за 60 годишния юбилей на Сталин, ето такъв сюрприз. И разбира се, пиесата е представена в ЦК, четеята от четелни, стига до репетиции и те решават, ето хронологията. Те решават, Елена Сергеевна, Булгаков и една малка група от МХАТ, решават да тръгнат за Грузия, за да търсят такъв допълнителен материал, не текстови материал, а по-скоро неща, които да послушат за реквизит, неща, които да... допълнителен материал. И те тръгват, значи, пътуват през август, заминават на 12 август, на 14 август, на една от станциите, се получава телеграма. Да се прекрати всичко, точка, неуместно е. Мариета Чудакова разказва, че за Елена Сергеевна и за всички, разбира се, е било ясно защо Сталин спира това. Той не иска по никакъв начин да бъде, да се рови в онова негово юношество, като което нищо светло не може да бъде извадено. Той е бил един разбойник, един бандюга и така нататък. Та те са върнати от Белиси и вижте нататък. Септември те са в Петербург с Елена Сергеевна и тогава той почва да му пречи светлината. Това са първите признаци на болестта. Открива се, почва да му пречи светлината, дразни го. Той заболява заради този шок, заради това, което случва с тази телеграма и той много добре разбира, че всичко отново започва. Всичко отново ще бъде прекратено. Той получава същото, което умира баща му, невросклероза. И вижте, октомври той пише завещание. Следва зимата на 1940 година. Той е практически сляп, не може да се движи, не може, ръцете не го слушат. Едва му говори и последният запис в дневника на Елена Сергеевна, последните думи, които успява да й каже Михаил Афанасиевич. Миша със знаци показва, че иска да му дам романа. Ставам за майстора Маргарита. Притиска го до гърдите си, прекръства мен, прекръства себе си, прекръства романа. Иска обещание. Обещание, че ще издам романа. И последните думи. Що бе знали? И после пак. Що бе знали? И пак. Що бе знали? За да знаят. Кой да знае, какво да знае, моят отговор, не част от толкова умна, разбира се, Мариета Чудакова, Лена Сергеевна и другите значими учени, разбира се, тук отговорът е еднозначен. Що бе знали? Става дума за седмото доказателство за битието на Бога. Става дума за седмото доказателство за съществуването на Бога. Значи, аз ви казах за тези шест версии на романа. Всичко, главите се сменят, броят на главите, заглавията и така нататък. Само една глава остава винаги неизменена като заглавие, нататък съдържанието варира. И тази глава се казва седмото доказателство. Сещате, че в самото начало на романа, когато говори Волънца с Берлиоз и Иванушка, става дума за петте доказателства, Кант, наглед за Кант с неговото шесто доказателство и следва главата седмото доказателство. Седмото доказателство за битието на Бога е, както и не знамо, антиевангелието, което пише Волънт.
Защото е ясно, че това е текст на Волан. Да, пише му майстор, но това е текст на Волан. Това, че е текст на Волан, може да бъде оказано много лесно, защото той влага мисли, той влага, например, в съня същия този текст, го сънува този, Иерусалимските глави ги сънува, да речем, в Лудниците Иванушка, нали така. Същия този текст го пише майстора, но отново това са вложени идеи, мисли и така нататък, но трябва да ги запише майстора. Защо трябва да ги запише майстора? Защо не може Волан да си напише своето антиевангелие? Моя отговор е такъв. Защото в началото Булгаков така и замисли всичко, това е антиевангелие от самия, Иерусалимските глави си ги пише самия Воланд, защото Воланд е дявол, дявол е паднал ангел. А Булгаков, който много добре познава умното православие, умното православие, а не в смисъл битовото и религиозно, то е именно умното, неговия баща е професор в Киевската духовна академия. Неговите двама дядовци са свещеници, но баща му е професор в Киевска духовна академия. И да, той много добре знае, че ангелът не може да твори. Ангелите, паднали, да? Ангелите не могат да творят. Те не са надарени с такава сила. Човекът по образ и подобие на Бог, той може да твори. Ангелът е единствено вестоносец. Ангелът е единствено, неговата задача е правилно да предаде съобщението. Ангелът не може да създаде. Ето защо на Волан му е нужен майстор. Ето защо на Волан му е нужен автор, който да бъде свободен от всичко, да има пари, да има време, да има, и да седне да пише текста, който той влага в главата му. Следното доказателство, това е от противното. Има такава логика в логиката, че отрицанието, чрез отрицанието ние доказваме своята теза. Тоест, наличието на тъмнина, факта, че има тъмнина, аналогично води до това, че има светлина. Виктор Цой, група кино, имаше такава реплика: если есть шаг, должен быть след, если есть тьма, должен быть свет. И така, Булгаков изминава изключително сложен религиозен път. Изключително сложен, той е лекар, да е изключително сложен, но този роман, това трябва да знае, това, че този роман представлява, ето в тази разхриста на сталинска Москва, на тези хора трябва да им се каже, тези хора трябва да им се докаже. Ето за това е нужен този роман. А когато казвам за майстора, той няма име. В началото това, което Мариета Чудакова в този първи вариант, втория вариант, да, там няма майстор, няма такъв писател, той се появява във втората версия на романа, има име, но вече по-нататък той остава само и единствено като майстор. Имайте предвид, че думата майстор, тя не е дума от речника на Булгаков. Сега това е много лесно да бъде доказано, защото има речник на думите на Булгаков има. И тази дума се появява само в текста за Молиер, но там е с друго значение, като мисие, като хазяин, като стопанин, т.е. стопанин на трупа. А тук майстора, не стопанин на нищо, тук майстора е като творец, като професионалист, като писател. И това е много специална дума, изведена в заглавието. Тя е свързана с едно трагично събитие. Тя е свързана с Осип Мандълщам. През 1935 година Мандълщам пише стихотворение, което започва така. Живем под собой ничие страни. Ицко сега ще го прочете в превод на Димитър Колев. Ние живеем без слух за страната под нас. 10 стъпки в страни глъхне нашият глас, но дори в полугласните теми става реч за планинеца в Кремъл. Той не пипа, а с глистави палци пълзи и гласът му от истинни гири тежи. Има поглед със смях от хлебарки и излъскани кончове ярки, а наоколо вождове с тънки снаги. Той върти полухора и търси слуги.
Кой ме учи, кой хленчи, кой киха, само той се шегува, хихика, като къчове указ след указ кове, де в очи, в слабини, де в чела, в носове. Без смъртта в него той е малина и широка грузинска градина. Не прочете, това е ноември 1933 година. Да, много е важна тази хронология. Защото пак май месец, 2, 3, 4, 5, 8 май, Мандрощам чете два стихотворения. Чете го пред уж приятели, чете го и пред Пастърнак. Пастърнак отговаря, това не е стихотворение, това е самоубийство. Нощта на 16-ти, срещу 17 май, НКВД, направен е домос, ясно ви, НКВД нахлува в квартирата. Това, което сега разказвам, са от записки на Анна Ахматова. По това време тя е там. Нахлуват, те взимат, прави се обис, имат ръкописи, взимат бумаги. Подписано е НКВД да нахлува, подписа е на Ягора там. Нататък, 26 май, ще хронологията. 26 май има съд и 3 години в лагер са изпратени той и съпругата му, Надежда Яковлена. Те отиват в Чердин, това е Пермски край. Той е болен, настанен е в болница, прави опит за самоубийство. 7 юни 1934 година Надежда Яковлена пише писма до Бухарин и на 7 юни Бухарин пише писмо до Сталин, че е получил писмо от Надежда Яковлена. Мандълщама, първокласен поет, ненормален, да. Аз лично видях как се сби с Алексей Толстой без нищо. Пуснете го. Телеграмата продължава нататък, но в края Пастърнак е съкрушен от ареста. Бухарин после 38 година ще бъде разстрелян. Той умира съвсем малко преди Мандълщама да загине, пътувайки към... Той умира във влака. Сърдечен пристъп, пътувайки към поредния лагер, към Владивосток, но на 13 юни 1934 година Сталин се обажда на Пастърнак. Пастърнак, тук много сме далеч от доктор Живаго, от Нобел и така нататък. Това с 30-те години той някак работи и някъде превел е, не много отдавна е превел Фауст на Гьоте. Има няколко версии на този разговор, който сега изкуша прочете. Аз избрах отказ от запис, направен в дневника на Ахматова, 68 година. Разказа на Пастърнак, това, което той предава в Переделкино под Москва, се провежда този разговор. И вие защо не защитихте приятеля си? От 27-ма година литературните организации не работят и до вас не би достигнала моята молба. Но кажете ми, Мандълщам според вас е майстор, нали? Той майстор ли е? Майстор! Няма значение дали е поет или не е поет. Не е редно да се покупва човекът. Всъщност, другарю Сталин, аз отдавна мечтаях да поговоря с вас. За какво? За живота и смъртта. Сталин не отговори. Затвори телефона. Този телефонен разговор става известен. Я се в цяла Москва. И от там нататък тази дума майстор, тя става ключова. Това е ключова дума не само в речника, в разбиранията на Сталин. Тя става ключова дума. И имайте предвид, че когато Булгаков създава своя роман, той им предвид шестата версия, която трябва да даде нагоре, той има предвид, разбира се,
съвсем конкретна. Той си представя съвсем конкретно своята аудитория. Тоест, когато пишем писмо, ясно е, че ние трябва да направим така, че да ни разбере адресата, нали така? И от една страна, неговия адресат, това е интелигент от 30-те години. Казвам 30-те години, защото това, което с огромна лекота се прочита от четящите хора през 30-те години, през 70-те е вече изгубено, при нас е съвсем за това тази фигура, например, на Йешуа в Йерушалимските глави, по такъв съвсем нееднозначен начин се представя или като реплика на евангелския Христос и така нататък. Не. Това, което са разбирали абсолютно нееднозначно хората през 30-те години, че Йешуа на Булгаков, това е реплика, това е даже издевателство, не просто реплика, защото нито майстор, нито Булгаков са в възторг от този Йешуа. Това е реплика към Толстой, Лев Николаевич. Това е реплика към неговия идеал. Какво се случва? 28-ма година, 1928, се празнува 100 годишен юбилей на Лев Николаевич. И започва излизането, започва издаването на цялото събрание, съчинение на Толстой в 90 тома. И тогава, за първи път, през 30-те години, са публикувани неговите философски текстове. Те да са публикувани в царска Русия. Ето тогава, за първи път, 30-те години, започват да чете четящата, интелигентна публика, започват да чете за неговия идеал, който е описан едно към едно с този Йешуа, но разбира се, в един такъв усмиващ ключ. Това е единия адресат. И нека да, ако някой не знае какво представлява този толстовски идеал, Христос не е, да, той е човек, той е мъдрец, той е изключителен мислител, той вярва в милостта, в добродетелта, но той не е син на Бога и не, той не прави чудеса, той е просто много съсредателен, загрижен, той за това разбира, че Пилат го боли глава, той за това и така нататък. Да, адресата от една страна ето този от 30-те години четящ човек, от друга страна това е Сталин и масовия читател. Читателя, който е научен на вкус от списания от типа на Нива, също е изключително масово литературно списание с всичките му глупови приложения. Да, и най-вече, аз това пак подчертавам, много са важни тия писма до Елена Сергеевна, адресата е Сталин. Този роман трябва да се даде нагоре. Адресата е Сталин. И разбира се, за Сталин, за неговия вкус, за неговия... са тези много пошли моменти в романа. Крайно безвкусни моменти. Разбира се, отчитайки вкуса на Сталин, е да речем тази свита на Волан. Сталин много е харесал, аз не знам, че това е изключително роман, разбира се, много е харесал Златния телес на Илфи Петров от 27-ма година. Има продължение, после знаете, т.е. 12-те стола. Така, какво беше първо? 12-те стола, така после Златния телес и разбира се по образец на свитата на Бендер, той създава свитата на Волан, т.е. трябва да се отчете вкуса. Но и тези крайно безвкусни сцени, най-пошлите сцени в романа, сцените, в които Маргарита лети, прекалено много голи тела, този крем на Азазел, прекалено раздутата сцена на бал. Разбира се, всичко това е за масовия вкус, разбира се, всичко това е реплика към Сребърния век, към тези огромни пишни, например към Елешковски, съвет с неговата трилогия и частта конкретно с Леонардо. Тоест, да, трябва, този адресат трябва да разбере, трябва да се говори на езика на този адресат. И когато майсторът е майстор, това е дума от речника на Сталин, Сталин разбира за какъв тип човек става дума и той е изведен. Думата е изведена още в заглавието.
А защо Булгаков е бил убеден, че Сталин ще му обърне внимание? Той е бил убеден, че има връзка с Сталин. И да, той има основания за всичко това. Първо, защото е факт, дали 11, дали 16 пъти, дали нагоре, факт е, че Булгаков е гледал дни турбине и в МХАТ. И това не говори за добрия вкус на Булгаков, на Сталин, не. Защото в началото цензурата много се противи и на Бяла гвардия, после на варианта театралния, но Сталин отвръща така. Съхранени са две телеграми и той каза горе-долу едно и също. Да, виж ги тия турбини, виж колко са прекрасни, те са умни, те са благородни, те са изключителни. И точно тях ги победихме. Тоест, това е акцента на Сталин. А най-изключителните качества, разбира се, на текста. Да, това е първо. И второ, защото Булгаков е един от малкото писатели, на които Сталин лично се обажда по телефона. То този разговор, който Иско прочета, това е 34-та година. А 30-та година Сталин се обажда на Булгаков. Причината да му се обади е доста прозаична. Причината е такава, че до него е достигнало това, че той броди с револвер в ръка, а че мисли за самоубийство, то го казва това напред назад, а на него не му трябва още едно писателско самоубийство. Самоубил се е Маяковски, духовете са се разбунили и на него не му трябва нещо подобно, такъв скандал още един не му трябва. И второ, до него е достигнало това писмо, което той диктува, Булгаков диктува на Елена Сергеевна. В това писмо какво се казва? Това е времето, по което Булгаков все още живее с втората си съпруга в Белозерска. Елена Сергеевна идва с една пишеща машина в машинка в тяхната квартира и той диктува. След нещата, които казва, е, че всичките му представления са снети, става дума и за дни турбина и в МХАТ, става дума за Зойкина квартира, 298 представления са изиграни в театър имени Вахтангова и е спрямо и това не му дава да работи в театъра, не го назначават, той бро, не го назначават в МХАТ. И той пише, моля правителството на СССР да ми заповяда незабавно да напусна пределите на СССР. Моля мен, писателя, който не може да бъде полезен в отечеството си, великодушно допуснате на свобода. И изпраща това писмо не само на Сталин, те с Елена Сергеевна го изпращат на още членове на правителството Молотов, Ягода, Калини, Коганович и така нататък. И той се обажда се на Булгаков. Записът е това, което ще прочете Ицко, е от дневника на Елена Сергеевна, но не непосредствено. Този запис е направен 25 години по-късно. Михаил Афанасьевич Булгаков? Да, да. Сега с вас ще разговаря другаря Сталин. Какво? Сталин? Да. С вас говори Сталин. Здравейте, другарю Булгаков. Здравейте, Йосип Виссарионович. Ние получихме вашето писмо. Прочетохме го с другарите. Ще получите благоприятен отговор. А може би вие наистина искате да напуснете страната? Нима толкова сме ви омръзнали? Аз много мислех напоследък. Може ли руският писател да живее извън родината си? Струва ми се, че не може. Да. И на нас така ни се струва. Вие къде искате да работите? В художествения театър? Да. Подадох заявление за назначение, но ми отказаха. А вие ново заявление подайте. Нещо ми подсказва, че този път ще се съгласят. Желая ви всичко най-хубаво, другарю Булгаков.
Сталин пожела някому всичко най-хубаво. Нещата се задвижват. Този телефонен разговор Елена Сергеевна, когато разказва това на Марията Чудакова, обръща внимание на начина, по който Сталин залепя двата въпроса. Искате да напуснете, нима така сме ви умръзнали. Той залепя двата въпроса. Това е особено важно и затова исках иско да прочете. Той залепя, така че няма как да отговориш, ни да, ни не, няма какво да отговориш. И следва този отговор, че руският писател не може да пише, да не. И Булгаков на следващия ден, не, той не звъни в МХАТ, защото вече от МХАТ му се обаждат, вече той е назначен, назначат го за втори режисьор. И Сталин отива на представление в МХАТ и излизайки, промърморва нещо от типа на да, аз не съм виждала нито Рубиних тога, какво се става, какво така, и напуска театъра. А защото е факт, има телеграма, която получава Станиславски, да бъде спряно представлението нито Рубиних. Има такова от Сталин написано, има телеграма, просто много добре знае какво прави. И са унищожени, не просто са махнати или някакви. Унищожени е всичко, унищожени са декорите, унищожен целият реквизит. И сега трескаво, след това подмятане на Сталин, трескаво започва всичко да се възстановява, целият график на репетиция е променен. Единствено задни турбина и в момента е подготовката. Но този начин на Сталин е характерен. Това писмо, наречено на Бухарин, което ви каза тази телеграма. Тази телеграма, където той казва, Мендлщава голям поет, просто е луд, не го закачайте. Има отговор. Има отговор на Сталин, където му казва, кой е посмял да го закачи? Кой е без разрешение? Отново факт е, той дава на Ягода такава заповед и когато нахлува НКВД на обиска, Анна Ахматова пише това, е подписана Ягода. Тоест това не са едни просто е така сили, отиши и реши да. Много е специфичен начина, по който Сталин дава заповед. И това, този начин е уловил безпогрешно, разбира се, Булгаков. И иска сега ще прочете една от според мен, най-изключителните страници в този роман, изключително написани. Това са наистина изключителни редове. Нещо ми подсказва, че ще убият Юда тази нощ и началник на тайната полиция в Рани казва, не, няма такова нещо. Мен все пак нещо ми подсказва, че тази нощ. Изкуша прочете. Има още два въпроса. Първият. Вашите огромни заслуги в изключително трудната работа на завеждащ тайната служба към прокуратора на Юдея ми дава приятната възможност да докладвам за тях в Рим. Изведнъж лицето на госта поразовя, той стана, поклони се и каза, аз само изпълнявам своя дълг в служба на императора, но искам да ви помоля, продължи хегемонът, ако ви предложат да ви преместят и да ви повишат, да откажете и да останете тук. Никак не бих желал да се разделям с вас. Нека ми наградят по някакъв друг начин. Щастлив съм да служа на ваше подчинение, хегемоне. Много ми е приятно. И тъй, вторият въпрос. Относно този, как беше, Юда от Кариот, тук гостът отправи към прокуратора онзи свой поглед и както бе редно, веднага го угаси. Казва, че той, понижи глас прокураторът, трябва да е получил пари, за дето приел безумеца философ в дома си. Ще ги получи, леко го поправи началникът на тайната служба. Сумата е голяма, нали? Никой не може да знае, хегемоне. Дори вие, изразявайки похвала, чрез почуда да си каза хегемона. Уви, дори аз, спокойно отговори гостът,
но знам, че ще ги получи до вечера. Днес го викат двореца на Каифа. А, този алчер старец от Кариот, с усмивка забеляза прокураторът. Старец е, нали? Прокураторът никога не греши, но този път се лъже, любезно отговори гостът. Човекът от Кариот е младеж. Чакайте. Бихте ли ми го описали? Фанатик ли е? О, не, прокураторе. Така. Друго? Много е красив. Още нещо. Дали няма някоя страст? В този огромен град е трудно всички да се познават чак толкова точно, прокураторе. О, не, не, Афрани, не се подценявайте. Той има една страст, прокураторе. Гостът направи съвсем малка пауза. Страст към парите. А с какво се занимава? Афрани дигна очи нагоре, помисли и каза. Работи като Сарафин в дюкяна на един свой роднина. А, така значи. Така. Прокураторът млъкна, огледа се да види дали на балкона няма още някой и после каза тихо. Вижте, днес получих сведения, че до вечера ще го заколят. Тогава гостът не само хвърли поглед към прокуратора, но и малко го задържа, а после отговори. Прокураторе, прекалено ме ласкаете. Мисля, че не заслужавам да ми го съобщавате. Аз не разполагам с подобни сведения. Вие заслужавате най-висока награда, отговори прокураторът. Но такива сведения съществуват. Ще дръзна да попитам от кого са. Позволете ми за сега да не ви казвам още повече, че са случайни, съмнителни и недостоверни. Но аз съм длъжен да предвидя всичко. Такава е работата ми. А най-вече съм длъжен да вярвам на предчувствието си. Защото то никога не ме е лъгало. Според сведенията, възмутен от чудовищното предателство на Сарафина, някой от тайните приятели на хана от Сари се наговорил със съучастниците си тази нощ да убият Юда, а парите, получени за предателството, да подхвърлят на първосвещеника с бележка «Връщам проклетите пари». Началникът на тайната служба престана да хвърля към любимо на своите ненадейни погледи и продължи да го слуша с присвити очи. А Пилат каза още. Според вас, дали на първосвещеника ще му бъде приятно да получи такъв подарък в празничната нощ? Не само ще му бъде неприятно, с усмивка отговори гостът, но мисля, че това ще предизвика много голям скандал, прокураторе. И аз съм на същото мнение. Точно за това ви моля да се заемете с работата, т.е. да вземете всички мерки за опазването на Юда от Кариот. Заповедта на хегемона ще бъде изпълнена, започна Афрани. Но аз съм длъжен да го успокоя. Замисълът на злодеите е извънредно труден за изпълнение, защото, помислете си, докато говореше, гостът се огледа и продължи да проследят човек, да го заколя, а на това отгоре да разберат колко пари е получил, а и да успеят да ги върнат на Каифа и всичко това за една нощ. Днес и въпреки всичко, ще го заколят днес.
Упорито повтори Пилат. Казвам ви, че имам предчувствие. Няма случай то да ме е лъгал. По лицето на прокуратора пробяга тръпка и той бързо потъл ръце. Слушам, покорно отвърна гостът. Стана, изправи се и изведнъж попита сурово. Значи ще го заколят, хегемоне? Да, отговори Пилат. И цялата ми надежда е във вашата изумяваща изпълнителност. Гостът оправи тежкия колан под металото си и каза: имам чест да ви пожелая здраве и радости. А, да, тихо възкликна Пилат. За малко да забравя. Дължа ви нещо. Гостът се изненада. Прокуратора, наистина нищо не ми дължите. Но как? Когато пристигнах в Яшалайм, нали помните тълпата просеци? Понечих да им хвърля пари, но нямах и взех от вас. Ох, прокураторе, това е дреболия. Човек трябва да помни и дреболиите. Пилат се обърна, вдигна захвърленото на стола зад него на метало, извади изпод него кожна кесия и я подаде на госта. Той се поклони, докато я вземаше, и я прибра под наметката си. Чакам да ми докладвате за погребението, каза Пилат. А също и какво е станало с Юда от Кариот. Още тази нощ. Чувате ли, Афрани? Тази. Ще заповядам на конвоя да ме събуди, щом дойдете. Чакам ли? Имам чест, каза началникът на тайната служба, обърна се и напусна балкона. Чуваше се как стъпките му хрущят по мокрия пясък на площадката, после бутушите му затропаха по брамора между лъвовете, след не престанаха да се виждат краката му, тялото и накрая качулката. Едва тогава прокураторът забеляза, че слънцето вече го няма и че е паднал здрач. Еле, как може да си представим, че след ечеланските глави, след този следно ясен диалог или след големия роман, как може Сталин да възприеме и да пусне този текст? Логиката е следната, логиката на Булгаков, че в сталинска Русия текстовете на властта са три типа. Текстове за властта, възвеличаващи, възхваляващи, текстове срещу и текстове написани за читателя Сталин. И аз ще ви дам няколко примера с такива романи. Да речем, пиесата на Леонид Леонов «Нашествие». Тук става дума за град, който 41-ва година всеки момент може да бъде нападнат от немците. И в паника бягат опоколовци, в паника бягат агитатори, тия най-най-най комунисти, и се връща един от затвора, тук що излязъл. Той е оттам, защото е враг на народа. Той създава опълчение, събира около себе си хора, мотивира ги и прави така, че немците не влязат в града. Тоест, какво казва тук Леонов? Не, враговете на народа не са врагове. Имай предвид, че сред тях има и ето такива. Имай предвид, че сред тях има хора, които са по-вярващи, които са които са ти по-ценни. И Сталин разбира това послание и дава първа най-висока литературна премия на Леонов. Леонов след това дава пари за съпословяване на самолет, линията, пак получава премия за това най-шипиранта. Втория такъв текст, Некрасов, в окопите на Сталинград. Директно обращение към Сталин. Да, началото на войната, беше сложно време, не знаехме какво правим, с много жертви, всичко е ясно, но благодарение на тези жертви, благодарение на грешките ние станахме свръх хора, да, благодарение на това ние победихме, да.
и не ти се сърдим. И помислете само, Некрасов пише този текст 46-та година. Затова другите автори, като Исаия, ще пишат 15-20 години по-късно. А Некрасов се осмелява 46-та година, Сталин разбира посланието и му дава сталинска премия. Или друг текст. Галина Николаева, романа Жътва, роман от 50-та година. Тук се разказва за много тежкото положение на колхозите след войната. И пак пряко обръщение към Сталин, което се чете в редовете. Дайте по-меко с хората, дайте по-леко с хората. Ние всичко ще направим, ние всичко ще възстановим, ние всичко ще изпълним и преизпълним. Дайте просто по-меко, по-леко с хората. И Сталин разбира това послание, Сталин отново я отличава с първа премия, така, но Сталин наказва всички ръководители на колхози, на подобни звена, които са изисквали максимални резултати. Тоест, Сталин наказва хората, които са изпълнили неговата заповед да изискват. Но Сталин наказва тези ръководители на колхози. Той чува това послание. Или Буря на Илия Еренбург. Отново съвсем пряко обращение към Сталин. И дори получава телеграма от Сталин. Той пише: цяла нощ четох романа ви, получих художествено наслаждение. Сталин получава художествено наслаждение, Еренбург получава премия, но там за какво става дума. Да, при нас има проблем със свободата. Има. Дайте малко по-леко. Има проблем със свободата. Какво направи либерална Европа? Ето тя, нали, много либерална. Загуби от фашизма. Обаче малко от хлабете. Хубаво, има проблем. Обаче малко от хлабете. И отново, при Булгаков. Какво е посланието на Булгаков? Тук трябва да имаме предвид, естествено Фауст, естествено Гьоте. Романа започва епиграфът Мефистофел казва: ти кой си? Част от силата, която желая зло, а във все добро твори. Какво е посланието на Булгаков до Сталин? Всичко правиш правилно. Московчаните, да, тия хора развалени от квартирния въпрос, да, всичките тия пустители на вариатето, малки хищни началници, гледните нагли администратори, ти си нужен, ти си тази зла сила, която е нужна да се справи с тях, разбира се. Ти си това необходимо зло, ти ще ни спасиш от всичките тия, и той, да, от тези, които вече е разстрелял, Киршова, Бах и така нататък. Ти си това зло, което трябва да ни спаси от всичките тези. Само, че пази Твореца. Пази Твореца. Пази Майстора. Единственият, който ще даде морално оправдание за това зло, е Твореца. Пази Твореца. И косвеното доказателство, за което аз ви казвам, за това, че Булгаков най-вероятно е чел романа на Булгаков и е разбрал посланието, не го е наградил с нищо, защото Булгаков умира 40-та, а романа стига до него. Евентуално, ако е минал през Воскребище в 2 или 3 години по-късно, но ние можем да проследим чрез съдбата това, което се случва 60-те години с Ахматов. От НКВД изваждат един огромен, огромен куп с всякакви материали за нея. Тя трябва да бъде най-малкото изпратена, разстреляна, най-малкото изпратена в Съвъвки или някакъв подобен тип лагер, там където Иванушка иска да изпрати, ако може, за 3 години Кант. Да. Много отхлавено. С историята с Платонов, отхлавено, с Лосев, отхлавено. И всичко това случва горе-долу по едно и също време. Така че, да, пази Твореца, правилно постъпваш с тях, нужно е това зло, но пази нас, творците, защото само ние можем да ти дадем морално оправдание за извършеното зло. Но има нещо много важно в този роман, че с това зло не може да се справиш. С това зло не може да се договориш. Седете се текста на Гьоте, Фауст, въпреки че сключва договор с дявола, въпреки всички смърти, които той причинява, Маргарита, на майка, на детето, въпреки това, в
крайна сметка Бог го помилва. В крайна сметка той отива към светлината. В крайна сметка, защото Фаус всичко това, което прави, е в името на науката, в името на прогреса. Бог разбира тази цел и Бог го помилва. В крайна сметка и Маргарита не знае да е помилвана, въпреки че убива. В крайна сметка, въпреки договора с дявола, Бог изпраща Фауст към светлината. А тук майстора не получава това. Тук майстора, сказа в текста, не заслужава светлината, той заслужава покой. Той е изпратен. Какво всъщност получава майстора? Нищо не получава. Следва се на финала на романа, където Воланд му описва едно прекрасно бъдеще, което следва в вечността и нещата, които той там споменава. Любимата жена, близките приятели, ще звучи музика, Шуберт, вечно цъфтящи дървета и вишни, ти ще пишеш с гъши перо, по-хубаво. А това е абсолютно издевателски финал, абсолютно издевателско обещание, защото с Маргарита вечността е един съмнителен подарък. Ако читаем внимателно текста, Маргарита е една доста противна всъщност жена. Тя в никакъв случай не е муза. Тя се появява в романа, когато той вече е написал, когато майстор вече е написал своя роман. Тя не е муза и тя, ето вижте какви древни детайли само ще откроя. В една от ранните версии на романа после финала това е махнато, но когато тя е на бала, тя е на една маса обрупана с плодове, главно грозде. Тя се хваща някак за една от кръчетата на масата и защо това се оказва Фаус, който оживява в ръката й. Вие сега си представете Татьяна Ларина или някой друг такъв положителен персонаж в подобна сцена. Или същата тази и това остава на вече финалния вариант, когато някой шепти някакви непристойности в хода, тя кокетно затвари ръката с ръка устата му, но някак така поставя ухото си, че да чува по-добре. Или когато тече процесията с тръба на Берлиоз, тя сяда на една пейка, до нея идва някакъв непознат, това е Азазел, който в романа е представен като далеч не най-красивия, нали? Далеч от Ален Делон. Тя го гледа, а току-що се случват мъченията с майстора. Току-що и тя отива там на тази пейка за сграда. И каква ремарка има? Тя го гледа, е станала за Азазел и съжали, че излязва тази сурмина на дома, без да си сложи червило. Тоест, детайли, когато се загледаме, виждаме, че тази Маргарита има една така реплика вече, когато те остават сами с майстора, е вече няма да се отървеш от мен. Така че Маргарита за подарък във вечността, ако внимателно сме чели романа, това е съмнителен подарък. После прекрасната музика на Шуберт. Само веднъж се споменава тази фамилия в романа, но е на едно място звучи произведение на Шуберт, става дума за един негов роман Спокой, който тънаника самия Воланд. Воланд вече е взел дома на Берлиоз, ни хорошо е квартира, той вече е там. Звъни обезумялия върмушка там и чува по телефон, да набира познатия номер, да види къде е Берлиоз, и там очевидно дига Воланд и му пее на ухото този романс на Шуберт. Тоест, музиката, която ще звучи, ето това е музика, която вече чухме, внимателно следим романа. А какво още от обещанията? Да, тези приятели, които ще идват на гости на майстора. В романа ние видяхме един единствен приятел, че има майстора, и този приятел го предаде, за да му вземе това жилището под земята. Още гъшето перо. Ние разбираме, че майстор ни потеб. Ние разбираме, че той вече не може да пише. Той не може да твори. И това гъша перо, това ще му е нужно единствено като синята кърпа, която непрекъснато дават на Фрида. Това ще бъде непрекъснато напомняне за неговата неспособност. А тези вечно цъфтящи дървета, тези вечно цъфтящи вишни, това, разбира се, означава, че никога няма да дадат плод тези дървета. Идва отново една намек за това, че майстора няма да, не може нищо да създаде това, че не може да твори за безплодието на Маргарита, тя няма деца и така. Тоест, това е абсолютно издевателски подарък, това, което обещава
обещава за безсмъртната душа на майстора Воланд. Ние се събираме с една малка група вече три поредни пъти, говорим за Булгаков и за неговия роман, и когато стана дума за този финал и обещанието на Воланд, мен ми хрумна един виц, който мисля много удачен, сега мисля пак да го разкажа. Съжалявам тези, които го чуват за втори път, от тези, които посещават нашите малки избирки. Най-дай хвана златната риба и казва: искам да съм млад, здрав, богат, красив. Искам да имам жена, която да ме обича. Искам да съм със синя кръв. И за мен, добре, казва златната рибка. И той се събужда на следващата сутрин, очевидно в дворец. Под прозорците се вижда разкошен парк, т.е. балдахин, звучи прекрасна музика. Дверите се отварят, влиза една приказно красива жена, която го гледа влюбено, приближава се към негото и казва: Фердинанд, скъпи, добро утро, съчастливо ме за Сараево. Това е подаръка, който всъщност получава за безсмъртната си душа майстора. Или още нещо за Иванушка. Иванушка, всичко е наред с него. Иванушка, знаете, пак ви казах, романа е съвсем конкретен. В черви дена се развива големия роман и Рушеванските, разбира се. И после, 7 години по-късно, и ние разбираме прекрасното настояще на този Иванушка. Този Иванушка с ожение получил е квартира и е станал професор. В началото на романа, когато е станал професор в института, историческия институт. Казах ви за този институт, когато говори какво има зад гърба на Волан, когато се седи на покрива заедно с Зелена Дон Пашкови. Този институт е там. Този институт съществува само до 41 година, в 30-те години там се развива историческа, философска школа, създадена от Сталин този институт, и там, това е оставено и в финалната версия, там е професор Иванушка Бездомни. А сега да си представим, в началото на романа, когато виждаме за първи път Иванушка Бездомни, ние разбираме, че това е абсолютно неук човек. Той няма представа кой е Берлиоз, той няма представа кой е Кант, той няма представа кой е Йосиф Лави, той няма представа, той дори не е студент. 7 години по-късно той е вече професор. И сега, тук е много важно, за хората от 30-те години отново това е напълно ясно, ние имаме нужда от обяснение. Обяснението е следното, че историческата школа, никой не е пипа тази историческа школа. Там са изключителни личности, като например Струве. Той е един от най-най-най значимите египтолози. Той оглавява някъде 34-та египетски отдел в Ермитаж. Изключителен мислител, изключителна фигура, изключителен историк, или друга такава личност от същата тази историческа школа, Таре, да речем. Той е византинист, той се занимава с Томас Мор и неговата утопия. Тоест, ясно, това е историческа школа с традиция, никой не би по изключителни имена, а остава философията. В философията има вакуум. В философията току-що Лосев е изпратен за 10 години в лагер. 30-та година той пише Диалектика на мита и е изпратен заедно с жена си в лагер. От 27-та година в Лоренски, от 27-та той е отново по лагер. 34-та година отива в Славки, същия този от лагер, където Иванушка иска да изпрати Кант. И той е разстрелян на 55 годишна възраст. 37-та година в Лоренски е разстрелян. Тоест, там, именно в философията, ако някъде можеш да направиш кариера, е именно там. И има такива фигури, като например, ще ви кажа, аз съм извадила десетина, но най-смешният от всичките е един Марк Митин, който, ма те всичките са академици, няма значение кой как, те всичките са академици, те нямат никакви други звания преди това, никакъв академичен, никакъв научен път, не, те са академици, направени от Сталин академици. Не. И това, че Иванушка Бездомни е станала за 7 години професор, за хората от 30-те години е ясно, че не е историк. Той е в тази философска школа. Там може за 7 години, от човек, който не знае кой е Кант, да станеш професор, нали, в случая по философия. И вижте, Иванушка също заради тази сделка, очевидно, която е сключил със злото, Той също не получава, той също по някакъв начин е наказан, защото точно по време, точно когато е Пасха, когато е Великден, хората празнуват, а той е посещаван веднъж годишно пролет по пълнолуние,
Това той е посещаван от някаква нечиста сила, която го души, която го мъчи, която... така. Така че, да, с Фауст успява така да се договори с Мефистофел, така да се договори с това зло, че всъщност да отиде, крайна сметка, Бог да го изпрати към светлината. И това не се случва с майстора, и това не се случва с героите в романа. Те не отиват към светлината. Това зло, с което те сключват договор, тук няма светлина. И има една реплика, знаете, този роман е разкъсан по цитати, и абсолютно безсмислени цитати, е така взети от нищо, и аз я пак ще цитирам по този начин. Това безсмислено разкъсване на цитати, това е грубо, това е някакво показване на... Не знам дали това е истински случай или това е вид, спитат един, как бихте отговорили. Тук искам да отговоря на този много интересен въпрос с думите на великия Шекспир от пиесата Хамлет, четвърто действие, трета сцена, втора реплика. Не. Да, но сега тук цитата, който излиза от този роман, най-масово излиза от този роман, това е цитата, в който Волан казва на Маргарита: никога нищо не искайте, не просете от тези, които стоят по-високо от вас, ще дойде време, те сами ще дойдат и всичко ще ви дадат. И тето тази велика фраза се разпространява, но също това са думи на дявола. Това са думи на дявола. И учитеки всичко, тези моменти, които ви казах, и за Батун, и за телефонните разговори, учитеки финала, това, което се случва и с Маргарита, и с майстор, и с Иванушка, и изобщо с всеки, който решава да подпише договор с дявола в сталинска Москва. Този, ако не беше казано от дявола, беше казано от Булгаков или от... Да, този цитат би трябвало да бъде такъв: никога нищо не искайте от тези, които стоят по-високо от вас. Ще дойде време, те сами ще дойдат, всичко ще ви предложат и дори тогава не взимайте. Не бъде такъв извод. Ами да. Thank you.